Тестваме Viral рецепти. За да не ги тествате вие. Дай да видим какво имаме тук. To each and flatten them out just like this. Then season well with salt, pepper and paprika and cook them in a pan meat side down till they get crispy sear. Now flip them over to let the bottom crisp up, add a slice of cheese and let it melt. Finally, to assemble your taco, add lettuce, diced onions and pickles and a generous drizzle of burger sauce. Then just fold it up into a taco and Искаш you're да ready направим to enjoy. чизбургер такос? Да! Да действаме. Да видим дали става. Или не става. Алекче, готови са? Това е за тебе. Чакай, къде е твоето? Ето. Взимай. Ти си експерта, ще кажеш дали става или не става. Става. Става ли? Да. Както и кажеш ти, бруталика. От 1 до 10 колко? 25-40. 25.40. Разбрахте ли? Ами, според мен се заслужава. Брутално е, здравословно. Малко отнема време, но се заслужава.